трябва да ти кажа нещо. И какво е то? Бебето Кристиян говори, да! Той е бебе, не може да говори. Напротив може и не го прекъсвай. Кой прекъсва? Не чувам нищо. Да, освен дразнещия ти глас. Моя глас е перфектен за жените. Знаеш ли какво, Виктор? Лапай този биберон. Ще ме прощаваш. Айде, лапай! Не. Лапай ти! Извинете, съжалявам, че ви прекъсвам, но трябва да ви кажа нещо. Я лапайте и двамата. Сега, взимайте това ше. Ти си първи. Трябва ли да пия още? Давай, пи още. Вау, наистина работи.